Хайде да видим още какво съм си взела от Тему. Теглите Тему от линка в биото ми, пишете кода в търсачката и си получавате наградата. С ръка на сърцето искам да ви кажа, че това е любимото ми и най-доброто от всички. Обичам. Кош за пране. Огромен. Аз мисля, че имам толкова дрехи. Тъй като ще пътувам си взех много, с които мога да си пренасям нещата. Много. Чинийка, в която мога да си слагам моите бижута. Това ми е второто любимо. Готови ли сте? Има си пчелички. Вижте. Мисля, че никой не знае, но ние имаме много кошери с пчели. И буквално си търсих такова. Това е уникално. Последното нещо е ето това. Това наистина работи и съм шокирана, че работи, между другото. Това беше целият Тему хол. Благодаря, че гледахте.